първото нещо, за което се сещаме, когато дойдохме тук последния път, беше когато беше спрял тока в Испания и ние бяхме в една болница в Барселона. Аз бях на изследвания за епилепсия, защото магията, която ми беше направена, развивах вече какви ли не заболявания. И точно преди да влезнем в моя час, който трябваше да дойде на лекар, изгасна ток. Съответно, ние бяхме с Теслата. Навън беше някакъв апокалипсис. Имаше да не ви разказвам. Чували сте, знаете. Единственото зарядно... къде снимаш ти? Единствената зарядна станция, която беше свободна в околията, беше тук на Рока Вилидж и абсолютно всички зарядни станции бяха заети, изпразнени от тока и от всичко. Единствената беше тук и така дойдохме и се заредихме и можахме да се приберем. И ние имахме точно